Креативните хора са невероятно интелигентни. Любопитни са за себе си, хората около тях и света, в който живеят. Това е типа любопитство, което е считано за едно от най-постоянните и сигурни качества на силния интелект. Въпросите са креативните действия на интелигентността и въпросите, които работят най-трудно за нас и ни носят най-голямо количество информация, са отворените въпроси. Това са въпросите, които не могат да бъдат отговорени с просто да или не. Задаваме ги, като използваме 6-те К, А и З. Кой, какво, къде, как, колко, кога, ако и защо. Киплинг го е казал последния начин. Имам 6 слушателя. Те са ме научили на всичко. Техните имена са къде, какво, кога, защо, как, кой. Това, което ще правим, е да добавим двама нови – колко и ако. Това не е изцяло ново за нас. Използвали сме формулата 6 каз през цялото време, докато сме били деца. Опитвали ли сте се да преборите пътите, които едно 4 или 5 годишно дете използва думата защо? Всеки въпрос, който едно дете задава, е опит да разшири границите на познанието си. Когато възрастните загубят търпение в това постоянно задаване на въпроси, детето или само открива начина да получи информацията, или забравя цялото нещо, като пренебрегва ценния инструмент, който щиска по-късно в живота си – задаването на отворени въпроси. Като възрастни, ние знаем, че в ума на всеки човек, когато срещнем, има някаква информация, която да ни е от полза, само ако знаехме каква е. Техниката на отворените въпроси наистина отваря хората. Като задаваме подобни въпроси, караме хората да свалят бариерата си, която задържа тази информация от нас. Хората обичат да говорят за нещата, от които се интересуват. Всеки от нас притежава две уши и една уста и звучи като добра идея да се опитаме да слушаме два пъти повече, отколкото говорим. Един мой стар приятел казваше: не научаваш нищо, докато говориш. Но целта на задаването на отворени въпроси не е просто да накараме хората да говорят. Можем да прекараме дни в празни приказки, без да научим каквото и да е. Целта на задаването на въпроси с кой, какво, къде, как, колко, кога, ако и защо е да събираме, поемаме и използваме информацията, която може да ни е от полза, която да ни води напред в собствените ни интереси и усилия. И докато правим това, използваме най-добрата позната техника за правене на приятели, за постигане на успех в човешките взаимоотношения и за продаване на идеите ни. Колкото повече слушаме, толкова по-разговорливи изглеждаме на човека по време на говоренето. Отвореният въпрос е еднакво важен и за бизнесмена. Представете си, че сте се срещнали току-що с господин Смит от компания, различна от вашата. Вместо да говорите за времето, може да попитате: господин Смит, как се захванахте с вашата професия? Той е човек, който вероятно има успех в бизнеса си и имате отличния шанс да научите нещо полезно за себе си. Един от най-добрите консултанти, които познавам, използва отворени въпроси, докато говори с потенциалните си клиенти. Вместо да каже: ние правим най-добрата застраховка на света, той пита: господин потенциален клиент, когато си търсите застраховка, кои са най-важните ползи, които желаете? Това е ефективен начин да накарате хората да спрат да бъдат нападателни, да започнат да говорят във ваша полза. Тази техника е сполучлива за всеки, който помисли какво ще каже, а не просто да изстреля първото нещо, което му дойде на ум. Така че питайте умело проучващи отворени въпроси. Задавайте ги по честен и вежлив начин. Всеки, който използва формулата 6 каз, умно, внимателно и с онези хора, които могат да допринесат за неговото развитие, бързо ще открие, че това е една от най-полезните креативни техники. Най-добрият начин, който аз знам за задаване на отворени въпроси, е като опитам няколко върху себе си. Ако това ви звучи добре, опитайте и вие. Запитайте се: кой има повече познания в работата ми от мен? Как мога да науча някои неща, които той знае, а аз не? Защо работата ми трябва да се върши по този начин? И ако има по-добър начин да върша своята работа, какъв ще бъде? Всеки може да направи подобни въпроси, които да го стимулират в собствената му професионална сфера. Отделете време да размишлявате на тези въпроси. Техните отговори, фактите и информацията, които ще добиете, ще направят живота ви далеч по-интересен и удовлетворяващ. И когато говорите с другите, използвайте много отворени въпроси. Те са най-ценните ви креативни инструменти. Благодаря ви!